Докато един ден започнах да излизам от тялото, информацията е безкрайна. Ние вибрираме в информация. Всяка някак наша клетка приема информация от универсума и знае какво да прави. Вещера е вещ в занаята, вещ в това да предаде получената телепатична визуална информация на просто людието. Затова по-знанието винаги е било пазено от просто людието. Волф Месинг, като Едгар Кейси, като преподобна Стойна, като Ванга, като Слава Севрюкова. Тоест сега е момента, в който може да се даде шанс, гласност и да се помогне на много, много хора, които търсят пътя, които осъзнават, че има път, които разбират, че нашето съществуване не е просто миг в вечността, а има нещо много, много, много по-важно. Предполагам, че много от вас са изненадани за тази конкретна среща. Но тя е факт, без значение кой какво има като желание. Днес ще си говорим за едни изключително важни концепции, принципи и една информация, която така или иначе съществува и след като е налична, е редно тя да бъде разпространена. Специалният ми гост днес е Ценко Симеонов. Здравей, добре дошъл. Здравей, много се радвам да се видим тук в твоето студио. Много ти благодаря за това, че прие и за това, че така бързо се отзова. Аз искам преди да започнем с всичко, искам да те питам теб нещо лично. Че няма случайни неща, няма, но според теб усещаш ли ти защо точно днес, точно сега е тази наша среща? Защото времената, когато се променят, създават условия. Условията създават възможности, възможностите се реализират. По същия начин, както е написано в онази дебела свещена книга. По-искай, по-желай. Тоест сега е момента, в който може да се даде шанс, гласност и да се помогне на много, много хора, които търсят пътя, които осъзнават, че има път, които разбират, че нашето съществуване не е просто миг в вечността, а има нещо много, много, много по-важно. Преди да продължим с една от най-важните части, ми се иска ти да въведеш все пак тези зрители, които не са те срещали никъде, с няколко изречения. С какво в момента се занимава съзнанието ти и каква е твоята мисия? Много кратък въпрос. Отговор обаче много дълъг и обхватен. Но като цяло нещата са свързани с комуникацията между съзнание, душа и съзнание, тяло. Оттам започва всичко. Защото съзнание, душа носи информацията, която Бог, универсума, е дал. Тя е квинтесенцията на съществуването на душата. Програмата. И когато съзнание, душа успее да осъществи контакт, ползотворен със съзнание, тяло, и съзнание, тяло успее да осъществи и да приеме също този контакт, като съзнание, тяло осъзнае, че има съзнание, тяло и съзнание, душа. Това е главният момент. Тогава вече съзнание, душа изпълнява задачата, с която е дошла. И тогава съзнание, тяло преминава през живота в пиковете и в падовете, в най-пълната възможност за усвояване на всичко по знанието и продължава да преминава през другите прераждания и животи. Като можем да виждаме старец, който е на няколко прераждания, и дете, което е на 20 и няколко, 30 и няколко. И за това пак се връщаме към Библията, където пише: не съди
за да не бъдеш съден. Защото ти не знаеш какво има в тялото. Коя е душата и защо е дошла. Ето, ти сам задаваш днес въпросите. Да. И ето това е най-малкото, с което съзнанието ми се занимава. Защото информацията е безкрайна. Ние вибрираме в информация. Всяка наша клетка приема информация от универсума и знае какво да прави. Когато се порежеме, клетките работят и възстановяват процеса. Всяка клетка знае да направи нокътчето, пръстчето, кожичката, мигличките, всичко. Дори изследванията показват, че сърцето като орган е много по-важно от мозъка, защото то регулира работата на мозъка. И ако установи, че мозъка е застрашен от шок, от това, което вижда, или сърцето спира да подава кръв и тялото припада. Много интересно. Много интересно. Да. Кое е онова важно нещо, с което започнахме, което искаш да кажеш за информацията, която е налична за всички нас? Идва естествения въпрос, който е задаван многократно през хилядолетията, и това е: откъде започва всичко? Откъде идваме ние? Всичко започва от, да кажем образно, една огромна златно-жълто-бяла планета. Бог, универсума. Той създава душата. Създаването на душата е като изваждането на едно атомче, т.е. на ядрото на атомчето. И когато това атомче, ядро, излезе от универсума, то веднага се обвива в защита. В някаква ограничена форма. Душата като цяло има няколко защити. Като последното е астралното тяло, което е копия на физическото тяло. И когато душата излезе, тя е получила задача. Първата задача е осъществяването на това, за което говорихме преди малко, комуникация. И по такъв начин, че да може съзнание тяло да приеме това, че то не е най-важното, а че има две съзнания в едно. И това е едно цяло. Една скоба си позволявам да отворя. Как става това осъзнаване обаче? Преди да стигнем до всичко това. Ами това е проблема. И той е толкова голям, така че тази скоба, която отвори, е много далече в разказването. Защото осъзнаването и приемането, че има съзнание душа, е много трудно. Защо? Мой приятел, който е психиатър и който е много добър, между другото, го бях помолил преди години да следи и да ми каже какво се случва с хора, които са стигнали до това положение да бъдат приети в такова лечебно заведение. Оказва се, че разговорите, които те водят помежду си, които сами водят, са за телепатия, телекинеза, контакти, визуални и телепатични с други същества, с други светове, с нисши астрали. Тоест, съзнание душа не е успяла да подготви съзнание тяло и когато тази информация му се предоставя, то дава накъсо с две думи. Mm-hmm. И невъзможността да бъде коментиран този въпрос, обикновените разговори по този начин излизат: абе, няма такива неща, абе, не ме занимай с глупости, на тебе ти се е присънило, на теб ти се е привидяло, не съществуват. Тоест, тъй като изключително много души са в начален стадий, въпреки преражданията, достигането до тази възможност изисква време и много труд на съзнание душа, за да осъществява този контакт със съзнание тяло. Поради тази причина се връщаме обратно на тези хора. Те не са успели нито да говорят с някой, нито да разберат, нито да проумеят. И тази неподготвеност създава като цяло в нашата цивилизация в момента, и не само в нашата, и в предишните, този много труден проблем. Лова на вещици, магьосниците, магове. Вещера е вещ в занаята.
вещ в това да работи с енергиите, вещ в това да предаде получената телепатична, визуална информация на просто людието. Затова по-знанието винаги е било пазено от просто людието. Създаването на всички тайни общества е именно за да може по-знанието да бъде съхранено от просто людието, което ще го използва за какво? За всичките си първични инстинкти, които и сега са на лице и са явни. За съжаление, дори сякаш се усилват. Как започна при теб този контакт? Осъзнатия обаче. Защото може би е започнал много преди това. Да, много. Като дете. Като дете, няколко 4-5 годишен, ме взимаха и ме водеха в някакви спирали на времето, през които пътувахме, отивахме до други светове и ми беше много трудно да проумявам. Сънувах неща, които се случваха. Цветни сънища, все едно гледаш филм. И след 3 дена това се случва или тогава. И някои не бяха хубави. И на едно дете колко му е да види, нали, смъртта или предстоящите лоши събития и няма как да ги разбереш. Дори да ги разкажеш, няма кой да те... Всички казват, кошмар и то ще отмине, заспива и накрая спираш да говориш. И минава много дълго време. Докато един ден започнах да излизам от тялото и тук мога да отворя една скоба и да кажа, ако някой... Ние всички имаме такива преживявания, но този, който може да се подпре на опитности, написани, описани и дадени като сходни преживявания, може да намери книгата на Робърт Монро "Пътуване извън тялото". Уникална. Може да гледа филма "В какво се превръщат мечтите" с Робин Уилямс. Уникален. Може да гледа "Картер между два свята", изключвайки екшените и сцените. Есенцията, която е вкарана вътре, нишката, е именно излизането извън тялото. И това, между другото, е било ползвано от маговете, които са се карали помежду си, кой е по-велик магьосник, и знаейки, че някой ще излиза извън тялото, за да получава информация, те са наблюдавали и дебнели от всякъде, един друг са се дебнели. Когато той напусне тялото, примерно маг А, тялото изпада в летаргия. Все едно, че е умрял. И тогава маг Б, вещера, събира приятелите, казва, ето вижте, той е умрял, всичко е подготвено, правят бързо погребалната процедура и те се оттървават от него. И астралното тяло се връща, но не може да излезе. Астралното тяло е свързано с физическото тяло с една сребърна нишка. Тази сребърна нишка е изключително финно вибрационна и тя може да се разтяга до безкрайност. Поради тази причина, когато човешкото тяло умре, енергията в него продължава в тези 40 дни да тлее. Както едно прожекторче, ако го светнем и го оставиме, то ще свети, докато батерийката и последния фотон излъчи и угасва. Когато тази енергия, ползвана от физическото тяло за поддържане на сребърната нишка, свърши, сребърната нишка се разпада и душата се освобождава. Поради тази причина всички традиции и насоки за закриване на огледалата, за непускане на музика, за да може душата да е по-спокойна, да не се плаши, да приеме, че е напуснала физическото тяло. За съжаление, когато душите са млади и нямат тези опитности, те остават до тялото и може да се случи така, че, както и между другото, това са призраците, привиденията, духовете, които, оставайки до тялото, не разбирайки, че те трябва да го напуснат и да се върнат при Бог, в отвъдното, така да се каже, и за там имаме много разговори. Тази енергия, която те имат в мига на смъртта на тялото, тя започва да свършва. И те не могат да напуснат вече нашия свят. И това става много трудно. И те няма как да си набавят енергия, освен ако оплашат някого.
Защото когато човек се оплаши, неговата енергийна защита пада и може да бъде изсмукана енергия. Има енергийни вампири осъзнати, има енергийни вампири неосъзнати. По този начин пък духовете ползват енергия чрез страха. Вярно ли е тогава, че във всеки един от нас се съдържа способността да получаваме информация тогава, когато пожелаем, но всички ние неосъзнато затваряме тази врата? Абсолютно вярно. И пак опираме до контакта между съзнание тяло и съзнание душа. Колкото той е по-добър и обхватен, толкова предаването на информацията от съзнание душа към съзнание тяло помага на съзнание тяло, то повишава вибрацията. От тук вече, между другото, всички светци и икони, които се рисуват с златните ореоли, това е биоенергията, която строи от тях. И поради тази причина, именно, виждащите, знаещите, можещите са били изключително пазени от властимащите. До всеки един цар, крал, принц, какъвто и да е, винаги е имало по-светен, просветен. Винаги е имало маг, винаги е имало вещер, който да даде информацията. Къде да се направи този дом, как да се постъпи тук, как да се дадат обредите. И ето, на практика, ако погледнем двете неща, отстрани установяваме, че всъщност по-знанието, което ние сме получавали, винаги е било дадено от просветени. Във всички сфери на живота от съществуването му е имало легенди, предания, които казват едно и също. Беше ни дадено свише. На всички континенти, всички раси и всички народи. Казват, тези, които дойдоха от небето и създадоха Адама, раждащия живот, и даващия живот, и Ева, раждащата живот. Между Тигър и Ефрат. Това, което е описано в Библията. Връща се Бог и търси Адам. В съвременен вариант, ако преди 2000 години е трябвало да се обясни на хората, то в съвременен вариант, ако ние искаме да хващаме Hi-Fi стерео, едно радио може да хваща дълги вълни, средни, УКВ и Hi-Fi стерео. Ние, за да хванем Hi-Fi стерео, трябва да сканираме Hi-Fi диапазона. Високочестотния диапазон. Връщаме се. Бог сканира високочестотния диапазон и установява, че това, което той е създал, го няма. И започва да го търси в другите диапазони. И го пита Адаме, ти защо се скри? Той казва, защото съм го. Адам от високо вибрационното ниво е слезал в по-ниските и се е материализирал. Виждайки се, за него това е нещо ново и той казва, аз се скрих. И нататък всичко знаеме, нали, кой какво, ябълката на познанието, и може да се преименува както. Въпросът е, че тя е дадена от змията, рептил. И когато Бог ги изважда и изгонва вън от Рая и поставя на вратата въртящ се огнен камък Петър, т.е. това ни навежда на мисълта, че той е създал една енергийна блокада, през която физическото тяло не може да премине, а само душата, която е високочестотна. И поради тази причина ние сме тук, но душите ни, когато напуснат тялото, се връщат без проблем при Бог. Винаги? Не винаги. Не винаги. Защо не винаги? Защото душите също могат да натрупат ниски вибрации. По този начин те не могат да преминат нагоре. Това е все едно да те накарат да буташ като Сизиф един огромен камък към върха. Но камъкът става все по-голям, все по-голям и все по-голям и накрая камъкът те сваля в подземния свят. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си
и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите ИНРА и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Аз имам един такъв друг въпрос, понеже живеем в много забързани времена в този момент. Така е. И сигурно голяма част от аудиторията няма търпение за следващите ти думи, но се пита как да вкарам цялото това познание, цялата тази информация в днешния битовизъм в живота, който ни мачка, има сметки за плащане, има други ограничения, държавата и така нататък. Къде отива този начин на мислене в тук и сега? Този начин на мислене в тук и сега има един отговор. Съзнание душа е преценила, че влизайки в това тяло ще се справи. Пак се връщаме на контакта. Съзнание душа, съзнание тяло. И тогава съзнание тяло ще проумее, че това е част от задачата. Не съди, не кради, не убивай, не лъжи. Онези 10 заповеди, те още са валидни. И нарушаването им създава и оголемява този камък, който трябва да се бута нагоре. Вместо да го, ако ти ги спазваш и се придържаш към чистотата, то този камък намалява и изчезва. И душата влиза в следващото прераждане с чиста божествена еманация и с чиста карма. Кармата е знанието. Няма да изплаща уроци, а ще помага. Всички, които срещаме в живота си, са за да ни помогнат, за да ни покажат, за да ни научат. Или ние да помогнем, да покажем, да научим. Това е взаимодействието, в което се корени еволюцията на душата. За да може тя да изпълни задачата, да събере чиста божествена енергия от Вселената, да се изпълни както една пчеличка каца на 10 000 цветчета, преди да се върне в кошера, и да се върне душата обратно в Бог. Създавайки я, т.е. любов, тя събира, образно казано, любов от Вселената, от безкрая и се връща в него. Този кръговрат съм го видял, не съм го прочел и ми е показан. А разликата е огромна. Скрито ли е все още това познание, което на времето така добре са пазили различните адепти и майстори? Или намира вече някаква пролука? Знаеш ли, много книги има изписани. Много. Проблемът е, че даването на познанието изисква и разбиране, и отношение за боравенето с това познание. Забележи, самото познание не те прави добър или лош. Както ти го използваш, така променеш плюса в минус. Или минуса в плюс. Защото много добре знаем кой е бил Нострадамус, много добре знаем кой е бил Амон-Ра, много добре знаем всички богове, много добре знаем всички човешки същества, като Сталин, като Хитлер, като Волф Месинг, като Едгар Кейси, като преподобна Стойна, като Ванга, като Слава Севрюкова. И още много такива хора. Какви са били? Едните ползват познанието за лични облаги и власт, а другите за да помагат. Разликата е огромна. И тя е валидна и сега. И казват, ти си добър човек. Да, ако ти осъзнаеш първо, че нямаш време, защото не знаеш кога Какво? ти дърпат шалтера и тока спира. Второ, осъзнал си, че съзнание душа е важно и тя
трябва да бъде чиста, за да може да продължи нагоре. Трето, това респективно означава каквото си посял, това ще пожънеш. Енергията, която ти раздаваш и те обгръща, е тази, която ти ще получиш. Ако около теб свети, знаеш ли, има много мъдрости, между които една. Когато те обидят, няма защо да отговаряш. Защото този, който те обижда, ако беше на твоето ниво, нямаше да те обиди. Да. Да. И поради тази причина няма защо да се доказва на някой нещо. Ако той не го приема и не разбира, че греши, както отишъл при един мъдрец, нали, човек да търси съвет и казал: мъдрецо, кажи ми, ако някой не е прав, как да му докажа, че той не е прав и как да, спорейки, доказвайки всичко това, мъдрецът казал ми: щом не може да го разбере, няма защо да се напъваш. Когато той е готов, ще го разбере. Тогава поклонника дошъл да търси съвет, казал: ами, аз искам да ти обясня точно как не разбира той. А мъдрец казал: виж, аз имам друга работа. Върви си. Няма защо да спори. Той му казва какво да направи. Той обаче, човек е дошъл да поиска съвет, не приема това. И в същото време той се превръща в този, за когото е дошъл да търси съвет. Неприемането ли е най-голямата ни спирачка? В основата е егото. Навсякъде. Във всяка една частица от живота, който ни съпътства. Във всеки един човек. И ако това его не бъде извадено, то започва да расте като троскот. Всички знаят какво е троскот. И обхваща. Идеята ми е, че все пак без егото тогава се губи индивидуалната личност. Не може да се познаем като такива. Тоест, то може ли да е неутрално? Да, разбира се. Егото е началото на егоцентризма, което води до себролюбие, властолюбие и всички тези неща, за които говорим, че образуват един голям камък, който започваме да го бутаме нагоре, и те растат всичките тези неща, те не намаляват. Всичките тези личности, които ти спомена преди малко, да, включително и българските така известни феномени, описани, какво са оставили те днес за нас в сега? Успяха ли? Ако говорим за българските феномени, самия факт, че те са избрали да се родят тук и да предадат информацията и да помагат. Помощ какво е? Повече мощ. Ето това е. Както и по-искай. Тоест, искай повече. Аз искам да ям, аз искам да пия. Това са обикновените неща. А по-искай и по-желай е когато използваш съзнание душа. Защото в съзнание душа е божествената енергия. Ние сме носителя. А съзнание душа е притежателя. Разликата е голяма. Както ние караме колата, ние сме тези, които управляват и са отговорни. Колата е просто средство, нещо, което да ни свърши работа. Преди е било кон, магаре, лодка, каквото искаш. Ние сякаш се опитваме да обърнем този процес. Знаеш ли, това са хилядолетни въпроси и интересното е, че толкова много цивилизации са изчезнали. Няма ги. Пожънати са. И Лемурия, и Атлантида, и Май, и Инки. Няма ги.
объркването на процеса влошава качеството. Ако знаем всичко това и сме наясно с тяхната еднаква като съдържание съдба, тогава защо не послушаме нашите предци и не си вземем вече урока? Или искаме да се случи същото нещо, просто в малко по-различно време? Пак стигаме до егото. Това е универсалната... Да. Аз съм. От тук започват най-големите беди на Homo sapiens. Аз съм велик, аз съм могъщ, аз съм Бог. Да, реално погледнато, това е истина, защото в нас е Бог. И се връщаме на познанието, което, както казах, е било пазено от простолюдието много стриктно. Всичките ложи създадени, всичките тайни общества са имали за цел само най-просветените да достигнат до това познание. И да бъде гарантирано, че то ще бъде използвано в положителна насока. Разбира се, и там е имало разделяне. Където има човек, винаги има проблем. Така че няма как... Трябва да се промени расата. И тази нова раса, която ще бъде сега, защото няма как да подминем и този въпрос как ще ни поженат и кога ще ни поженат. Кога? Така като гледам, последната информация относно ядрото на Земята е много лоша. Първо, че се забавя много, дори че е спряло. Второ, разширяването на лавата, така да кажем, е много голямо. Изследванията показват, че последните изригвания на вулканите над Земята и вулканите в Световния океан, подводните вулкани, е много сериозна и много усилена. Но това, което е лошото е, че тази магма, която излиза, не е от мантията, а е от ядрото. И когато сеизмолозите кажат, че земетресението е на 100 км надолу, това е лошо, защото там има лава. Как се тресе лавата? Тоест, има много неща, които в момента първо, дезинформацията относно цифрите на земетресенията е много голяма, много е засекретена. Второ, затоплянето на Световния океан. Изследванията показват, че той се затопля с такава скорост, както взривяването във всяка една минута на атомна бомба. Тоест, на практика, човечеството няма време да създаде такъв глобален катаклизъм, при който да стопли толкова бързо Световния океан. И ако през 2010 спира Gulfstream и никой не го упоменава това, то сега едно такова спиране от глобалното затопляне ще предизвика заради изпаренията вълна, пелена, която ще изстуди Земята. И де-факто ще влезем в ледников период чрез такова затопляне. Къде е нашата намеса? Понеже вървим към края на днешната среща, нещата ти сам каза в самото начало, че винаги ние сме разделени на две. И винаги има, колкото има и плюса, толкова има и минуса. Ако към този момент вървим повече към минуса, къде е решението да се върнем към светлината? Знаеш ли, връщаме се на Адам и Ева. Те са двама. Сега сме 7 милиарда. 8 почти. Представяш си колко? Сигурно 100 милиарда са живели до сега. От последните 45 хиляди години, да кажем. Колко енергия се отделя в момента от тези 8 милиарда. И тази енергия не е просто излитаща. Ако тя е положителна, нещата щяха да са други. Но именно първичните желания, първичните инстинкти снижават енергията и тя води към това, което
наричаме крах на една цивилизация. Когато нивата е засята с пшеница, но израсте повече бурен, отколкото пшеница, нивата се изорава и се засява наново. И това е изораването и засяването на всички цивилизации преди нас. И аз не откривам топлата вода. И всичко това може да бъде прочетено и намерено. И всеки, който търси по знанието, може да го намери навсякъде. И в книгите, и в интернет, и в видеоматериали. Навсякъде. Просто трябва желание за истината. Ценко Симеонов, поклони, благодаря за този наш прекрасен разговор. И аз благодаря, удоволствието беше мое. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване. Света на непознатото.